Това ден продължава, уважаеми зрители. На връх рождения ден на Владимир Путин, хакерска атака на най-голямата държавна медия в Русия. Има ли връзка празничния ден на президента на Русия с тази хакерска атака? И как всъщност се осъществяват тези атаки по време на война? Какви са целите обикновено? За това ще си говорим заедно с киберексперта, експертът по киберсигурност, Християн Дъсков. Здравейте, господин Дъсков. Добре дошли в нашето студио за първи път. Благодаря за поканата. Вярвам, не за последен. Надявам за да се. Може да ползваме вашата експертност по ключови теми. Сега, има ли връзка според вас? Това вече не е във вашата експертиза. По-скоро си говорим чисто като странични наблюдатели. Рожден ден да. И да, атака. Също руската голяма държава. Абсолютно в десетката уцелихте с въпроса, защото преди ефир дори си говорихме, има във военно време два вида основни кибератаки, които се използват срещу противник. Около 50% актуални анализи и изследвания показват са кибератаките, които целят да всеят смут, да нарушат определен процес в определена организация, включително да внесат смут в обществото за това, че то е лесно уязвимо и съответните организации и разбира се да навредят оперативни щети. Като в случая прониква се в сървърите на държавната медия, група медии в Русия и се изтрива цялата информация, която е налична там с цел веднъж да се блокира процеса, но то е ясно, че това 6 часове за дни. Да. И втори път да се смут в обществото. Така че поводът да сеем смут в руските граждани на връх рождения ден на президента на Руската федерация, разбира се, че е най-логичният. И той е този, който е използван. Разбира се, има и друг вид атаки. Около 30% от атаките, те са с цел шпионаж. Тоест, ти проникваш и последното нещо, което би могло да ти мине през ума, е да направиш нещо, което да покаже на противника, че ти си проникнал в неговата мрежа. С други думи, ако беше такъв случай, украинците щяха да си стоят с месеци в сървърите, в мрежите, в компютърните системи на тази медия и да следят. Сега. Едното е смут, другото е с цел шпионаж. В случая за каква атака говорим? С цел смут, защото навръх един празник, един важен за руснаците ден, рождения ден на техния лидер, се прави спиране на излъчването на тия медии онлайн и всъщност нали, целта е да покажем, вижте, вие не сте уязвими. Защото от срещната страна, Русия, атакуват близо 15 години целенасочено Украина с кибератаки. Едни от първите групировки, те са си престъпни конгломерати, започват, сега се наричат Evil Corp или Злата корпорация. Тази група всъщност работи от 2007-2008 година, основно ransomware атаки, атакуват противника, криптират му мрежите, искат откуп и ако не получат откупа, или трият информацията, или я правят общо достъпна. Така че от 2007 насам тези хора си оперират доста активно и доста успешно. Преди дни имаше арести на техни членове в глобален план. Но сега Украина казва, вижте, и ние можем да отвърнем на удара с подобна добре организирана атака. Към момента никой не е поел отговорността като страна в тази атака. Поне на мен не ми е известно. Има хакерски групи в Украина, които се спекулира, че са поели отговорността. Тоест има такива индикации. Свързани с Украина? Ами да, украински граждани, които се борят всъщност. Между другото, тук трябва да направим една скоба на война като на война. Целта на атаката е една държавна руска медия, всъщност се възприема като допустим обект за атаката, и като тя насреща се реализира... Се е пропаганда, например. Да, се е пропаганда и дезинформация в украинското общество. Ние имаме партньори, източно-украинския цифров иновационен хъб, базиран в Харкив, които ни споделиха наскоро актуален доклад, според който всъщност атаките на Русия спрямо Украина, кибератаките, за първото полугодие на 2024 година са се увеличили в някои сектори, определени сектори на украинската икономика с 100%. Уха! Да, т.е. става въпрос специално за енергетиката, за компании свързани с енергетиката, частни, държавни. И това е, разбира се, в контекста и на предстоящите зимни месеци, които така предстоят. И в военното и така отбранително дело в сигурността. Като при вторите
атаките са по-скоро на дребно. Там се атакуват отделни служители в украинската армия, изпраща се фишинг на техните телефони с цел те да инсталират зловреден софтуер и през този софтуер, да речем, да се следят не само комуникации, но и геолокационни данни. Буквално да се знае къде са съответните подразделения, на къде се движат, къде се стационират и така нататък. Тъй, че войната си тече на дигиталния фронт и за украинците е обективна и оправдана цел да се атакува по руски медии. Нещо повече, тези руски медии, да речем RT, наскоро получиха държавно обвинение от Министерството на правосъдието на щатите, което играе ролята и на тамошен главен прокурор, министър на правосъдието, държавния секретар, за организирана отново покрай пък изборите в щатите атака информационна, т.е. RT са заплащали на фирми, базирани в щатите, около 5 милиона долара беше цифрата, която се коментираше, за да могат тези фирми да плащат на инфлуенсъри, така че в онлайн предаванията на тези инфлуенсъри, в Instagram, в Facebook, къде ли не, в YouTube, да се сее антиукраинска пропаганда. Така че в момента една медия е обект на атака, но тази медия се разглежда като инструмент на държава, която е държава вражеска и държава също, която в момента се води отбранителна война на Украина, на нейните партньори. Това ли е, то може би вече не е новия механизъм за водене на война, защото вече е доста познато това, което ни разказахте до момента, но тенденцията в възходяща посока ли за зачестяване на подобни атаки? В случая дори не говорим за конкретни държави, а изобщо за водене на война по този начин. Да, тенденцията е възходяща. Споделих данни от украинския доклад. 100% ръст. 100% ръст в определени сектори на тамошната икономика. Иначе в някои сфери има и, нали, намаленията, и като пък се подобрява защитата. Т.е. намаление на инцидентите с последици. Но в глобален план, това са цифри, които сега ще споделя, които са толкова невероятно огромни, че на повечето хора въобще нищо няма да говори, но в глобален план киберпрестъпността за 2024 се очаква да достигне като последствие, като щети, сума от порядъка на 8 трилиона долара. 8 трилиона, това са 8 хиляди милиарда. Нещо абсурдно човек да си го представи. Трудно ми е и на мен да си го представя. Затова гледам и аз така озадачен. Но се предполага, че тази сума ще расте до 2300 година до 13 трилиона, което е от порядъка на брутния вътрешен продукт на еврозоната в момента. Това са, разбира се, преки щети, това са пропуснати ползи през саботажи, през унищожаване на интелектуална собственост. И зад част от, немалка част, немалка порция от тези атаки в финансово измерение стоят така наречените държавно спонсорирани групи. Това са често пъти или хакерски групи, които се закрилят от отделни държави, като Русия, като Северна Корея, като Иран, защото в определени моменти се включват в техните операции. Или на практика, буквално това са си отдели, екипи в рамките на отдели на съответните служби за сигурност на тези държави или дори Министерство на отбраната и така нататък. Да речем, преди дни Microsoft, това се случи тази седмица по-рано, оповестиха, че са свалили над 100 сайта, популярни сайта, които популярни, че доколкото тази операция действа от 2010 година насам, които сайтове са използвани за жътва на потребителски акаунти. Това означава, че през тях ти си правиш някаква регистрация по някакъв повод или си сваляш някакъв PDF с някакъв доклад, с някаква новина, която ти е от интерес, но всъщност данните, които ти регистрираш като потребителско име, парола, след това буквално се женат на групов принцип, за да може да се проверява през тях, може ли да влезем в твоята поща, в твоя Facebook акаунт. Така се генерират десетки хиляди потребителски акаунти за достъп до тези акаунти, необходимите данни. И съответно след това се извършват атаки спрямо организациите, в които дадените граждани служат, работят и така нататък. Последен въпрос имам към вас. Да? България, какво трябва да има предвид, като визирам най-вече властта, според мерките, които би следвала една държава да предприеме за своята киберсигурност? И тук трябва да кажем, че има много компании, които вече са пострадали от подобни хакерски атаки. И медии също в годините назад сме били обсек на такива хакерски атаки. Такива, като казвам такива, не казвам директно като тази последната в Русия срещу най-голямата руска медия.
А изобщо. Много сложни. Ransomware атаки, да, също големи национални медии имаше, при които се криптира целият ти архив. И ако не си платиш, в случая нямаш достъп, той изчезва. Има ли защита, нали, която да има защита, да, и в някакъв смисъл може да произведем една новина, доколкото в национален телевизионен ефир не сме коментирали. Наскоро от цифрови иновационен хъб Тракия, това е европейски проект, ние предоставяме безвъзмездни услуги за киберсигурност, стартирахме инициатива. Като казвам, ние, Българската асоциация по киберсигурност и много други партньори, които стоят за този проект, стартирахме инициатива за законово регулиране на така нареченото на народен език, общодостъпен бяло хакерство. Което, това са добрите. Това са изследователи, така наречени изследователи на уязвимости в киберсигурността. Защо? Защото ако в момента аз имам акаунт, да речем, на сайта на Нова телевизия и покрай това нещо се разровя и видя някаква уязвимост и се окаже, че аз мога през моя акаунт мога да достъпя между другото и вашия акаунт, да речем, като журналист в медията, и реша да ви информирам. Вижте, тук видях един пропуск, да, който е проблемен за вас. Но вашите адвокати, юристи, менеджери, ръководители на информационната сигурност могат да използват тази информация от мен, да споделят на службите, че нещо се е случило, че има някакъв достъп, и аз всъщност да получа обвинение. Заради това, че съм се опитал, намерил съм уязвимост, докладвал съм я на ваша страна и мога да получа обвинение, дори да лежа в затвора заради разпоредбите закона за киберсигурността. Уреждането на етичното хакерство или на изследването на киберуязвимости предполага, че ще има процедура, по която аз мога да го докладвам първо към вас, да, след това към националния орган, към който това трябва да се случва, към Министерството на електронното управление, и аз ще бъда защитен от съдебно преследване, защото аз съм го декорирал, за да ви подкрепя. Иначе ще си замълча, защото ще се почувствам уязвим. И утре някой друг с недобри намерения, всъщност така ли иначе ще проникне през тази уязвимост, която не е била отстранена, защото аз, който си не забелязал с добри намерения, не съм я декорирал пред вас. Така че публикувахме законопроект и се надявам той да влезе, за да може всички тези етични хакери, да, бели хакери, да могат да почнат да допринасят за нашата обща киберсигурност. Да сформираме първо 51-я парламент. Ви предлагам аз да изчакаме 27 октомври. Какви ли не неща ще чуем по време на предизборната кампания като законодателни инициативи, за които се застъпват кандидат народните представители, но това е много важна тема наистина. И ще го позиционираме като отделна тема. Между другото, този законопроект ще ви поканим отново и ще сондираме мнения вече в следващия парламент, когато той се сформира и започне своята работа, да видим пък какви са нагласите всъщност политиците, наясно ли с този толкова важен вече от гледна точка дори на геополитическата карта въпрос, свързан с това да има някакъв шанс и възможност етичните хакери да бъдат от полза на всички нас, първо като граждани и после на държавата, да, защото и държавата си е застрашена през да своите... Да въоръжим себе си като общество, за да можем да бъдем по-малко уязвими. Всеки един експерт да може да се включи в тази битка, която така ли не че виждате, че расте и е на всички фронтове. Добре. А за уязвимостите в моя акаунт или на колегите ще се чувам след ефира. Изпращам ви на живо от студиото, защото виждам, че следващите ми гости вече са тук. Драго ми беше. И на мен всичко добро. Успешна седмица, ще ви очакваме отново. Заповядайте, мили мои следващи гости.